А сега ще си говорим за спестяване, инвестиции и възможности. Каня на сцената госпожа Наталия Петрова, председател на Българската асоциация на управляващите дружества и изпълнителен директор на Конкорд Asset Management. Заповядайте, госпожо Петрова. Благодаря. Благодаря ви. Сега. Мерси. Заповядайте на централното място. Благодаря. Господин Николай Лазаров, директор управление продажби и индивидуално банкиране в Пощенска банка. Запознайте се, господин. Вие сте вече с Укабелен. Това е прекрасно. И господин Владислав Русев, член на управителния съвет на Българската асоциация на дружествата за доброволно пенсионно осигуряване и главен изпълнителен директор на Пенсионно-осигурително дружество България. Господин Русев, от другата страна на дамата. Добре. Моля. Аз разбрах, че това е вашето място. Не. Аз ще стоя прав от уважение към всички вас. Нещо много важно към публиката. На екрана зад мен ще видите QR код, който води до формуляр, в който можете да задавате въпросите си към участници в дискусията. Здравейте на всички и нека да започнем с дамата. Госпожо Петрова, когато говорим за управляващи дружества, фондове, акции, облигации и сложна лихва, все още мнозина у нас смятат, че това е материя за професионални инвеститори с големи възможности и че е нещо, което въобще не е за тях. Всъщност, това, което представи госпожа Елкова за фондовата борса, дори и мен ме покърти като спад. Защо не се прави да мислят обаче хората така? Заповядайте. Благодаря ви. Първо бих искала да благодаря за поканата и много се радвам, че съм тук с вас. Надявам се, че ще се получи една наистина ползотворна дискусия. Разбира се, инвестиционните фондове към настоящия момент са извън обсега на по-голямата част от инвеститорите в България. Самата статистика сочи това. Ако погледнем нивото на депозитите, за които колегите говориха много до момента, те са близо 130 милиарда лева към края на 2023 година, докато нивото на инвестициите в фондове, инвестиционни фондове е 2,5 милиарда само. Това означава, че имаме пенетрация на фондовата индустрия в депозитната база, която е 2% и дори намалява в последните години. Беше 3 преди няколко години, сега е 2%. Това означава, че инвеститорите все по-малко обръщат внимание. И наистина статистиката, която госпожа Елкова представи, за участието на фондовата борса, вие видяхте колко по-малко са физическите лица, които активно участват в търговията на българския фондов пазар. Само 5247. И наистина това е една фрапираща, шокираща цифра към настоящия момент. А всъщност инвестициите на фондовия пазар не са трудни и не е необходимо човек да притежава знания, опит, професионална квалификация. Именно за това съществуват управляващите дружества. Управляващите дружества, това сме ние професионалистите, които можем да се грижим за вашите спестявания и инвестиции. Вие да изберете съответния фонд с определена стратегия инвестиционна, с рисков профил, който да съответства на вашите ликвидни нужди, цели, опит, готовност за поемане на риск. Инвестиционен хоризонт, в който вие можете да държите свободните си средства. И тогава не е необходимо да имате 100 000 лева, 10 000 лева, примерно, за да инвестирате. Можете дори да нямате средства и да започнете да натрупвате, да акумулирате средствата си в инвестиционните фондове посредством регулярни вноски, това, което каза и господин Велинов преди малко. Тоест, има възможност за инвестиция, дори без да притежавате опит и знания, дори без да имате възможност да следите финансовите пазари, дори без да имате натрупана някаква сума, която първоначално да инвестирате и без да знаете какъв е точния момент. Ако ми позволите, господин Илиев,
Мога ли да направя една лека интерактивна игра Да, разбира се. с публиката? Бих искала да ви задам няколко въпроса, като молбата ми е, когато отговора е да станете от стола си, а когато отговора е не, да останете седнали. Колко от вас имат опит в инвестициите с депозит? Аз съм станал вече. Колко от вас имат опит в инвестициите с недвижими имоти? Всички стоим прави. Колко от вас имат опит в инвестициите с акции? Аз имам. Колко от вас имат опит в инвестиции в облигации? Вижте как седнахте повечето. Колко от вас имат опит в инвестиции с инвестиционни фондове, взаимни фондове? Добре. И колко от вас имат регулярни инвестиционни планове? Така, това беше лека демонстрация за факта, че повечето, дори от тук присъстващите, имат опити с инвестиции в депозити и недвижими имоти и все по-малко са хората, които инвестират в инвестиционни фондове и в регулярни инвестиционни планове, дори и в индивидуални акции и облигации. Ако погледнем статистиката в Европа, например, щяха да станат много повече хора. В Европа над 50% от хората инвестират посредством такива регулярни инвестиционни планове. А в Щатите 90% от залата щеше да е на крака. Добре, как можем да променим тази тенденция според вас и какво специално вие като инвестиционно дружество, инвестиционен посредник предлагате на хората като продукти, за да се промени тази тенденция? Както се казва, вие сте лицензиран консултант, нали така? Да. Да не нарушаваме изискванията на КФН, но поради това можете да дадете и някакъв съвет на хората. Аз принципно обичам да давам информация. И хората сами да вземат своето информирано инвестиционно решение. И това е много важно и всъщност това е отговора на въпроса ви. Ако хората знаят какви са продуктите, в какво могат да инвестират, ако осъзнават предимствата и рисковете от даден продукт, то тогава нивото на инвестираност ще стане много по-високо. Ако погледнем финансовата грамотност в България, тя е оценена по статистиката на ОИСР на 58%. Да, сравнима е с финансовата грамотност на други страни от нашето обкръжение, но въпреки всичко спрямо Европа все още е достатъчно ниска. Ако погледнем продуктите, които се предлагат, много малка част от хората са запознати с техните характеристики. И това трябва да се възпитава още от училище. Примерно, Concord Asset Management тази година стартира една обучителна кампания финансова грамотност за ученици и ходим в училищата да обучаваме децата и така да събуждаме интереса им още на такава ранна възраст. Българската асоциация на управляващите дружества, на която аз съм председател, също стартира миналата година много мащабна обучителна кампания, информативна, с цел повече хора да разберат основните понятия, които са свързани с инвестициите на капиталовите пазари. И ние имаме вече LinkedIn страница, Facebook страница, YouTube канал, лендинг страница, блог,
Тоест, ако ни следите периодично, ние пускаме информация, която е много полезна от гледна точка на това, вие да можете да направите своя информиран инвестиционен избор. А иначе, когато инвестирате, избирайте лицензирани управляващи дружества и лицензирани инвестиционни посредници. Това винаги можете да го проверите, защото има списъци и на сайта на Комисията за финансов надзор. Съвсем наскоро, между другото, и не случайно го казвам, имах разговор с хора, които се занимават с измами в тази област и наистина продължават и съществуват много такива сиви брокери. Така че, моя съвет към всички, които участват на капиталовите пазари, наистина да проверяват и да избират лицензираните инвестиционни посредници и лицензираните управляващи дружества. То е добре не само на сайта на асоциацията се влиза и се проверява, защото ви звънят често по телефона и ви предлагат подобна услуга. Трябва да се поглежда преди да се направи избор на базата на такова позвъняване. Трябва да се погледне и в сайта на КФН. Защото това е най-тежкият удар върху всякото така добро намерение да раздвижите собствените си финанси, да бъдете измамени от разни агресивни граждани, които се представят за инвестиционни посредници без да имат лиценз. Затова наскоро преди една година, мисля, че имаше такъв проблем с едни хора, които като ги удари КФН се появяват под вънкашност чужда и под име ново. Именно повечето от тях, ако примерно не е лицензиран инвестиционен посредник или брокер, ако вие поискате среща персонална с човека, никога няма да я получите. Така че това е и друг сигнал, друг начин, по който можете да проверите. Да, сега тук трябва да кажем, че може би предпазливостта към влагане на пари в такива инвестиционни продукти е, че българин е свикнал да получава не много, но да му е гарантирано, че това, което си е вложил, ще си го получи обратно, нещо, което на инвестиционните пазари въобще не е гарантирано, за сметка на това, както каза госпожа Елкова, след това и господин Пелин Филипов ще развие дохода, който получите, какъвто и да е той. А той може да е 100 пъти инвестицията за кратко време, в зависимост от продукта, който сте инвестирали, дохода, който получите, не се облага с данъци. Което напълно компенсира риска, според мен, който сте поели. За разлика от държави, където инвестициите в такива продукти са традиция, т.е. те превишават дори размера на депозите, но там данък върху доходите, които сте получили, независимо дали това е доход от лихва или доход от разлика в стойността, си го плати, колкото по-висок е дохода, толкова по-висок е данък. Там. И сега като стана дума за гаранцията, да минем към депозитите, които са най-масовия продукт в България финансов, за добро или за лошо. Господин Лазаров, според статистиката на БНБ, домакинството у нас държат над 80 милиарда лева на депозит в банките. А това, между другото, са депозити и разплащателни сметки, нали така? Вие ще кажете какви са другите неща, защото там стои едно 5-буквено съкръщение, което на мен не ми е много ясно какво е то, но вие ще го обясните. Като тази сума расте с близо 11 на 100 за година, в същото време лихвите по депозитите по редица причини няма как да бъдат такива, че да носят реална доходност, в момента поне. Не знам, вие сигурно ще ни припомните, имало ли е периоди, когато дохода от лихвата по депозит на населението, средната е била по-висока от инфлацията. Остава усещането, че клиентите на банките масово не познават другите варианти на инвестиции, които включително и банките им предлагат. Как ще коментирате цялата тази конюнктура и също така един такъв въпрос? Вече много се коментира, че този ръст на депозитите, който го отчитаме, е пряко свързан с ръста на ипотечното кредитиране. Въпросите.
Да, чуваме ли се? Първо, Да. благодаря за поканата. Страхотен форум, поздравявам ви. Трябва да се говори за това нещо. Продължаваме, че е безплатен. Така че страхотно и ви пожелавам да има много такива, които да популяризират въобще като цяло финансовата грамотност, защото винаги съм, поне аз съм разбирал, че това е базова компетенция на 21 век. Ако преди 3000 години е бил важен човек да може да си лови заек, прасе и да убие вълк, нали, да се защити собствеността, сега по същия начин е финансовата грамотност. Сега няколко неща определят финансовото отношение на българите и по-голямата част депозити, отколкото инвестиции. А това е, че ние като цяло сме една идея по-консервативен пазар. Аз бях подготвил няколко слайда. Не знам сега ли е момента да ги пусна. Да. Това е едно изследване, което е на сайта на Европейската комисия, финансов барометър, проведено миналата година по същото време, относително актуално, което отговаря на няколко въпроса. Има няколко въпроса зададени. Аз съм извадил 4, които така добре не обрисуват къде е. И първият въпрос е колко от вас, интервюираните, участвали в това проучване, имате съответните спестявания за 6 месеца, от 1 до 3 месеца и така нататък. Къде България стои ще в европейската карта? За съжаление сме в долната част. Не сме последни, нали? Това трябва да е мит, че България е някъде на последно място. Има страни, които са в Европа по-отдавна от нас, имат така по-малко спестявания. Но защо е важно това? Това е основата на финансовата стабилност на всяко едно домакинство. Ние трябва да имаме поне 6 месеца заделени пари от нашия доход. Защо? Защото се случват неприятни неща и трябва да имаме защита. Защо трябва да имаме тази защита? За да не се промени драстично начина на живот на нас и на близките ни и съответно да имаме достатъчно време да реагираме. Сега всеки ще каже, България е бедна държава, хората нямат пари и така нататък. Нашето лично потребление на всеки един от нас се формира от две неща. Нужди и желания. Нуждите са нещо, което трябва да удовлетворяваме, да се нахраним, да има къде да живеем, да сме стойностно облечени и така нататък. Да имаме телефон, да се свързваме. Говорим за 21 век. Желанията вече са нещо, което трябва да разполагаме с него. При нас може да си купа телефон за 200 лева, който ще ми върши относително същата работа и с телефон за 2000 лева. След тук вече идва финансовата грамотност. Ако аз нямам парите да си го купа този телефон за 2000 лева и тегля кредит да си го купя телефона за 2000 лева, намалява моето лично богатство. Защо? Защото от една страна давам от моето лично богатство на продавача на телефона производител, от друга страна давам на кредит. Или първия съвет. Желания не се финансират с кредити. Това означава, че вие директно трансформирате вашето лично богатство. Вие трябва да ги имате тези пари. Затова е много важно хората всички да осъзнават как им се формира потреблението, нуждите и желанията и да задоволяват нуждите си, но желанията от тях да отделят някаква сума, за да спестяват. Това е първия буфер. Това ни е на половината дружество за бързи заеми. Аз не искам да убивам нищо, просто искам да кажа каква е финансовата логика на всеки. Да. Така че на първо място трябва да имаме такъв финансов буфер. Всеки един от нас може да го направи. Оправдание нямам пари. Много са малко хората в България, които не могат да задоволят своите базови нужди. Оттам нататък желанията, дали ще го имам сега или после, знаете, основата на потреблението е изпреварващо отложено потребление. Трябва всеки да има някакъв вид отложено потребление за такива моменти. Така ще се придвижи малко по-напред в Европа. Така, този начин няма да имаме така свидетелство, когато икономиката върви нагоре и надолу, големи изменения в амплитудите на просрочени кредити и така нататък. Така че първи извод, първи съвет. Всеки сам е отговорен за управлението на личните си финанси, всеки сам трябва да определи кои са нуждите и кои са желанията и част от желанията да заделя за бъдещи такива периоди, защото колкото да ни се вярват, те идват. И по този начин малко по-финансово грамотни ще станем. Това е изключително такъв базов пример, който си позволих да дам, но това е част от първата основа. Сега, след това, трябваше на другата страна да дам,
Има следващ един друг въпрос. Колко от нас се чувстват уверени за нашите финанси след пенсионирането? Ако едното беше такова много непосредствено спестяване, там първият въпрос може да спестяваш по депозит, по сметка, банките имат такива продукти, Пощенска банка е изключително добри. Това е малко по-дългосрочно, така наречения Personal Financial Planning, финансовото ни планиране за след пенсия. Тук сме горе-долу сме на същото място, пак същата компания. Което означава, компания като страни, което означава, че ние масово не си даваме сметка, че доходите ни след пенсиониране ще паднат рязко. Защо? Защото в България не е много сложно човек да си изчисли колко ще му е пенсията на база осигурителния доход. Вижте колко осигурителен доход. В България е относително ниско нивото на осигурителен доход, максимален 3400 лева, което до някъде лимитира максималната пенсия. Разликата е в пъти. Тук всеки един от нас пак трябва да се погрижи сам за себе си, без да обвинява никой, че не знае, не разбира и така нататък, за своите доходи за след пенсиониране. Как ще живее той след пенсиониране, зависи само от него. Инструменти много. Инвестиционни фондове, пенсионни планове различни, регулярни инвестиционни планове и така нататък. Въобще инструменти, които нямат незабавна ликвидност, защото депозита е продукт, който отиваш и го взимаш. Тези може би няма да е най-подходящия период сега да се изтегли, въпреки че може, но те са за по-дългосрочни цели. Така че всеки един от нас трябва сам да определи как ще живее с целите си. И това пак е въпрос на нужди и желания. Дали има нужди, които ще дойдат след 5 години, нужди, които ще дойдат след 10 години, тази нужда, дай Боже, на всеки от нас случай да се пенсионираме. Тя е неизбежна. Така че от сега, колкото по-рано, толкова по-добре трябва да си погрижим. Има по-дългосрочни финансови инструменти за спестяване и така нататък. Така че това са краткосрочните буферите, които всеки един и трябва да ги има за депозити. Това е по-дългосрочно. Още само едно. Къде отидох? За доверието към финансовите адвайзери. Супер важно. Пак проучване. Тук виждате, че сме доста напред в европейската карта. Въпросът е, ще се опитам така да го преразкажа. Вие доколко вярвате на вашите финансови съветници, банки, дружества и така нататък. Слава Богу, тук България е напред. Което означава, че всички участници в финансовия свят са заслужили едно високо доверие на потребителите. Което е добре, но това трябва допълнително да се заслужава. Виждате, страни има доста след нас на база това проучване. Така че има инструменти, има информираност. Въпрос е всеки да извърви тая крачка. Просто да почне да го прави, защото всеки потребява днес. Нали, огромната част от българите пушат цигари, нали, няма спестяване за пенсия. Абсурд. Това от нас зависи. Да, но благодарение на това пушене на цигари до момента бюджета се връзва. Сигурно, акцизи и така нататък се плащат. Единствения ръст е при акцизите и то благодарение на тютюневите изделия. Последните данни. Добре. Тютюнопушенето е вредно за вашето здраве, но е превъзходно за здравето на хазната. Така на този хоризонт, да, ама след това през здравната каса сигурно не е много полезно. Ако извадим колко пушачи, какви пари ползват и така нататък. За тази работа си направете здравна застраховка. Винаги ще има минуси, плюс няма бяло и черно. И последния въпрос, който... Така че тук хубаво е, че ние българите вярваме на банките. Последният въпрос, колко използваме дигитални инструменти. Тук са малко по-напред сме. Защо съм го сложил този въпрос? Защото голяма част от финансите вече са много либерализирани. Има платформи, които част от тях български, част от тях чуждестранни, които могат да се използват и буквално финансите са на върха на палеца, нали, така на английски, ако се опитам да го преведа. И хората, като са информирани, може да ги използват. Така че тук имаме какво да работим за използването на финансовите инструменти. Или ако трябва да обобща всичко с две изречения, трябва да се погрижим за нашите спестявания и всеки трябва да има минимум 6 месеца натрупан буфер. Това зависи от всеки един от нас. Няма как да дойде държава да помогне и с фония да му наливаш главата, няма да стане. Всеки един трябва да го направи сам. Достатъчно инструменти има, сигурни, виждате, българите вярват на банките и така нататък. Дългосрочното планиране трябва всеки един от нас да го направи сам за себе си на база това какво иска. Всеки казва, ние виждаме немските пенсионери обикалят, ами да,
огромната част от данъци, имат огромни данъци, заделят им се и ги разходват след време. И ние трябва сами да се погрижим за това нещо. И трябва малко повече да се информираме от гледна точка какви дигитални инструменти имаме. Затова е хубаво, че депозитите нарастват в българската банкова система. Това е правилният начин. Естествено, добре е хората да познаят и други инструменти и да работят, да инвестират в различни такива фондове. Въобще инструментариум има, не е да няма. 1000 и колко са фондовете регистрирани в България? Много са смисъл. Значи в България, специално на БАУТ, членовете са 27 управляващи дружества, 131 фонда са българските, които са локализирани, нали? Тоест си работят на българския пазар. Плюс сигурно още толкова, Отделно които са от това чуждестранни. има много чуждестранни фондове, които се дистрибутират посредством различни банкови дружества или други посредници, управляващи дружества. Има богат инструментариум и като цяло фондовете са изключително ликвидни. Това, което искам да кажа, че всъщност инвестирайки в фонд, ако вие имате нужда от вашите средства, можете да ги получите в рамките на една седмица. Това е законово установения срок, в който, когато си подадете поръчка за обратно изкупуване от фонда, съответно вие получавате средствата си обратно. Така че това е един много ликвиден инвестиционен инструмент и същевременно е много диверсифициран, тази сложна думичка, която ако тук има хора непрофесионалисти, означава да не си сложиш всичките яйца в една кошница, т.е. да разпределиш риска между активите, секторите, валутите, компаниите вътре в портфейла по начин, по който той да се минимизира и да се получи оптимална доходност. И в зависимост от това има различни видове инвестиционни фондове по характер и по рисков профил. Могат да бъдат консервативни, балансирани или високо рискови. И съответно всеки един от вас избира какъв му е периода на държане и каква рискова стратегия би могъл да получи. Така че има много богат наистина инструментариум. Добре, само съжалявам, тъй като времето ни притиска да минем към господин Русев. В рамките на 15 минути нарочно създавам такова ограничение, защото трябва да ни останат 10 минути за да ви покажа колко въпроси има към вас. И едва ли ще можем да ги засегнем всичките. Господин Русев, който е представител на втория по големина пазар финансов в България, близо 23 милиарда на пенсионните дружества. Затова ви моля да обясните на нашите зрители, слушатели, присъстващи в залата, състоянието на пазара, възможностите, които той предлага за инвестиции и за спестявания и, разбира се, предизвикателствата, които са свързани и с последната мисия на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие в страната. Благодаря ви. Действително аз представлявам една индустрия, която в момента, март-април, навършва 30 години. 1994 година, по това време са създадени първите 4 пенсионно-осигурителни дружества. Тогава те са доброволни пенсионни фондове. За щастие всички те съществуват и до момента. Към момента има 10 лицензирани пенсионно-осигурителни дружества, управляват 23 милиарда на 5 милиона български граждани. Ясно е, че основен дял в тези активи се пада на задължителното пенсионно осигуряване, на универсалните фондове, докато тук сякаш сме фокусирани повече върху личните спестявания, върху личното инвестиране, но погледнато в по-широк смисъл, парите в универсалните и професионалните пенсионни фондове пак са спестявания на гражданите. Те просто не са достъпни по всяко време, но са едни лични средства, които всеки един притежава. Така или иначе, обаче, ако трябва да разгледаме индивидуалното спестяване в доброволните пенсионни фондове, които са най-старите на практика, те не са чак толкова впечатляващи. 1,5 милиарда има натрупани в доброволните фондове на около 650 хиляди българи. Какви са тенденциите? Активите определено нарастват. Ако гледаме статистиката на КФН, бихте казали, че броя на клиентите в доброволните пенсионни фондове не се увеличава, но това е така, защото има
една постоянна подмяна на поколенията. Има хора, които излизат, които идват като нови клиенти. Бих казал, че последните години има определен интерес. Ръста не е така зашеметяващ, но има увеличен интерес към това спестяване. Какво е характерно за този продукт, доброволно пенсионно осигуряване? Принципно няма две страни с еднаква социално-осигурителна система. Навсякъде има разлики. Това в много голяма степен важи и за доброволните пенсионни фондове. Дизайна на този вид услуга е много различен във всяка една страна. Сравнявайки обаче това, което съм виждал в други страни, бих казал, че имаме уникален дизайн и сетъп, както се казва, на тази система. Изключително висока защита на потребителя. Първо, от гледна точка на регулация на самия продукт, и второ, от гледна точка на регулация на самите доставчици на този продукт. Първо, те са не голям брой, 10, и подлежат на така ежедневна регулация от Комисията за финансов надзор, т.е. риска от някакви недобри практики е много силно ограничен. Второ, по отношение на стимулите към личното спестяване имаме уникално данъчно третиране по отношение на стимулите за личните вноски. Госпожа Елкова каза, вече имаме 10% от данъчната основа възможност за спестяване в доброволен пенсионен фонд и още 10% в застраховка живот. Бих казал, че ако сме разумни и не търсим някаква спекулация, няма какво повече да желаем в това отношение. Има и нещо още по-добро, което се отнася само за доброволните пенсионни фондове, че това данъчно облегчение, ако парите се запазят и се използват по предназначение, се опрощава, т.е. остава така подарено на гражданите. Дори и ако те решат предсрочно да изтеглят своите средства, няма данъчна санкция, има просто връщане на неплатения данък. Това, което то не е минус, но трябва да се има предвид, че ние сме така страна с много благоприятно данъчно облагане и спестяването може би на 10% данък върху доходите не е толкова атрактивно, но така или иначе съществува. Не е така, обаче по отношение на стимулите за работодателите, по правило спестяването в доброволен пенсионен фонд е така обвързан процес, т.е. това, което в България липсва, ако има в други страни, е стимулиране на работодателите, допълнително обвързване на осигуряването, което те правят в полза на своите служители с личните вноски на хората. Така, останах леко шокиран от данните, които госпожа Елкова каза за хората, които ползват данъчно облекчение, но силно се надявам, че вътре не влизат хората, които спестяват през заплата, т.е. ежемесечно се правят вноски и данъчно облекчение им се приспада ежемесечно от доходите. Тогава бих казал, че процента на хората, които спестяват доброволно и ползват данъчно облекчение е далеч по-голям. Сега, останалите предимства на този продукт, доброволно пенсионно осигуряване. Дизайна му е такъв, че изключва всякакви затруднения и тежести по администрирането му. Когато имате, например, лични инвестиции, се изисква деклариране на доходите. При доброволното пенсионно осигуряване самото управление и самото администриране на това спестяване е много лесно. Няма хипотеза, в която някой, който има вноски или доходи от доброволен пенсионен фонд, да се налага да подава данъчна декларация. Доходите или са необлагаеми, или се удържат при източника. Единствената всъщност хипотеза е, когато лично правите вноски и трябва да си изискате данъчно облекчение чрез връщане на данъка върху доходите. Това определено има роля, има значение. Естествено има и други не толкова съществени генерално преимущества или особености, но в определени житейски хипотези могат да се окажат важни. Това са, например, защитата от принудително изпълнение върху средствата в доброволния пенсионен фонд, което може да се окаже, че в определени ситуации не е маловажно. Но понеже тук фокуса е за
финансовата култура, аз бих искал да подам топката към едни много важни наши партньори. Какво имам предвид? Повишаването на финансовата култура е едно дълго пътуване. То трябва да започне от ранна възраст, т.е. ако да приемем, че сега започнем с най-добрата програма, истински резултати може да очакваме след 10, 15, 20 години, когато поколенията се сменят. За да потърсим по-бърз успех, ключа е да имаме достъп до така добра финансова консултация. По принцип, хората с средни доходи, които са далеч от средната класа в България, нямат лесен достъп до финансово консултиране, нямат нагласата, че трябва да се плаща за финансово консултиране, т.е. финансова консултация биха могли да получат по пътя на финансовото посредничество. Не знам дали си давате сметка, няма точна статистика, но по моя преценка последните години около 70% от сделките, да го кажем в най-общ смисъл, които са свързани с пенсионното осигуряване, с допълнителното пенсионно осигуряване, са опосредствани по някакъв начин от банките. Какво имам предвид по сделки? Сключване на нови договори за доброволно осигуряване, сключване на договори свързани с задължителните пенсионни фондове. Банките се оказват най-достъпния за клиента, най-познатия партньор и това е съвсем естествен процес. И в тази връзка не бих казал, че това е лоша тенденция, защото пък банките като квалификация на служители и като интеракция с клиентите могат да бъдат един много надежден партньор и много надежден консултант. Естествено, много важна е ролята на консултанта, когато трябва да предложи правилния продукт за правилния човек. Въпреки че има изключително много преимущества спестяването в доброволен фонд, то не е за всеки и не е за всяка ситуация. Може би най-важното нещо, когато човек избира инвестиционния продукт, е хоризонта, който има. Бих казал, че с известна степен на презастраховане, че ако някой няма хоризонт поне 5 години, той не трябва да докосва доброволния пенсионен фонд. Защото колкото и да сме балансирани, има ситуации, в които ако човек има краткосрочни цели и краткосрочни нужди, може да се окаже, че ще остане недоволен от резултата като доходност, който ще получи. Гледайки назад във времето, ако изключим 2008 година, нямаме 3 годишен недобър период, но 2008 година бяха необходими около 3 години плюс лошата, т.е. 4 годишен период, за да се възстановим от тази тежка криза. Така че тук е ролята на този, който консултира клиента, особено клиенти, които идват с цел инвестиране, а не с цел спестяване. 5 годишния хоризонт е така един санитарен минимум, когато човек реши да инвестира специално в доброволен пенсионен фонд. Не бих искал да коментирам други финансови продукти. Тук ще ви прекъсна. Благодаря ви за презентацията. Се натрупаха много въпроси, включително и към вас. И искам да уважиме присъстващите в залата, като ще ви помоля, тъй като имаме 10 минути, за много бързи и стегнати отговори. И първият въпрос, разбира се, е свързан с лихвите по депозитите. Нали не се очудвате? Така, ще комбинирам два въпроса. Един от тях е: ще бъдем ли свидетели отново на лихвите от 2014? И как да си обясним, че лихвите по депозитите в България, има се предвид явно левовите, са 0,5%, а те в Полша, Унгария, Румъния са 6,8, 5,7, 4,6. Тук, между другото, обръщам внимание, че се опитвате да сравнявате страна с валутен борд, си фиксиран валутен курс с държави, които не са в валутен борд, и лихвите отразяват цената на лихвения риск, на валутния риск. Заповядайте. Като говорим за лихви по депозит, трябва да разделим две неща. Първо, лихвите, които влизат по нов бизнес, които се сключват сега, и лихвите по съществуващите по цялата база
депозити, многомилиардната. А лихвата по новосключените депозити, тя започна да пълзи нагоре нормално. Нали, бавно, постепенно и така нататък. И тя влиза в този цикъл на лихвени увеличения, които, нали, ние малко изоставяме от еврозоната, така с няколко години. Така че най-вероятно този цикъл ще продължи да върви нагоре. И така, нали, това са нормални движения. Лихви по депозитите, дали ще се увеличават, се намалят, всичко зависи за какъв период. Нали, когато става въпрос за някакви финансови прогнози, естимации и така нататък, трябва да стане ясно за какъв период. Нали, виждаме много плавно движение нагоре в лихвите по депозитите, което, между другото, директно се предава и в лихвите по кредити, защото левовото, ние основно финансираме банките в левове, потребителски жилищни кредити, финансирането в левове през депозити на бизнеса и на гражданите, и това постепенно с малки темпове се предава в кредитирането. Няма как директно да сравняваме България с Полша и така нататък, защото ние от 1997 година се намираме в режим на валутен съвет, което на практика лимитира до голяма степен монетарната политика на БНБ. Тук малко изпаднах в методология, но няма как да сравняваме круши с краставици. Нали, и двете са заядени, ама едното е круш, другата е краставица. Така че там лихвите са по-високи, защото икономическият цикъл им е друг и трябва да имат по-високи лихви от тези в Европа, за да защитят техния капитал. Защото иначе капитал ще се насочи там, където има по-добри лихви. И то не е много сложно. Така че това е, слава Богу, лихвите по депозитите, депозитите като обем в България се увеличават, което означава, че хората означават две неща. Първо, има доверие на банките, което е основоположно за цялата финансова система в страната. И на второ място успяват да заделят пари за следващи периоди, така нареченото длъжно потребление. Да, най-многото въпроси са към госпожа Петрова, част от тях са много неприятни. След въвеждането на еврото, каква ще е причината да използвам български инвестиционни посредници? Питат хората. Значи, по принцип, съвсем наскоро участвахме и в консултация относно закона за еврото. Като цяло ще има съпоставимост българските инвестиционни фондове, които в момента са деноминирани в лева, ще публикуват едновременно за определен период от време. Нали, това не мога да кажа с някаква доза сигурност, но след приемането на съответния закон би следвало да се публикуват и доходностите в лева и в евро, цените в лева и в евро, за да може да имате съпоставимост. По същия начин, ако имате доверително управление, би следвало да получавате репортите, отчетите си за доверително управление и в лева, и в евро. Но тъй като ние сме в валутен борд, не би следвало това да има някакво затруднение в изчислението, така че аз не виждам някакъв проблем в настоящата ситуация. Добре, сега към пенсионно-осигурителните дружества, господин Русев. Един такъв въпрос. Има ли воля пенсионно-осигурителните компании за промяна в регулациите с цел по-голям обем от управляваните средства пенсионно-осигурителните дружества да се инвестират в рамките на държавата? Вероятно става дума за инвестиционни проекти. Това се обсъждаше, между другото, по едно време. Ако става дума за инвестиционни проекти в рамките на държавата, има воля, има желание. Така наречените инфраструктурни проекти, но няма такива в момента. Ако става как така дума, да няма? Няма такива, които да са достъпни за нас като Тоест инвестиция. законовите ограничения ви пречат. Да кажем, че няма такива проекти, които да са достъпни за инвестиране от пенсионно-осигурително дружество. Т.е. трябва да има финансов инструмент, базиран на някакъв проект, а не просто инвестиционен проект. По отношение на, ако става дума за ограничение за инвестиции на местния пазар и в рамките на Европейския съюз, това не е допустимо, тъй като това противоречи на тезата за общ пазар. Как така? В смисъл? Тоест не може да има примерно изисквания за задължителен процент инвестиции в български ДЦК-та или на българска фондова борса, тъй като европейския пазар е единен пазар.
Добре, един друг такъв въпрос пак към вас. Как смятате, че може да се подобри доверието във втория стълб на пенсионното осигуряване и интереса към третия стълб на пенсионното осигуряване? Тук ще помоля и да засегнете, макар и кратко, въпроса за мултифондовете, за които дебата върви вече не знам коя година. поне 15 години. Два законопроекта минаха, един даже на първо четене, но след това не видя второ. Поне от 15 години искаме да имаме мултифондове, най-краткото наименование. По-точни бихме били, ако кажем, че това са фондове, вързани с жизнения цикъл. По отношение на втория стълб, това е тезата, т.е. да управляваме. Ние нямаме амбиции да управляваме огромен брой инвестиционни портфели. Става дума за така наречените агресивен, балансиран и консервативен, като агресивният основно е доминиран от акции и инструменти, обвързани с акции. Ако това го имаше, в момента резултатите щяха да бъдат, ако го имахме преди 10 години, да кажем, натрупванията на гражданите в универсалните фондове щяха да бъдат далеч по-големи. За съжаление, в момента отново обсъждаме с Комисията за финансов надзор, подготвен законопроект, дано той да види бял свят. Още повече, че през февруари тук беше мисия на ОИСР във връзка с предстоящото ни членство. И препоръките, които те дадоха, бяха няколко на брой. Най-важната от тях, която е червена линия за ОИСР, е да се премахне конкуренцията между първия и втория стълб, който те идентифицират такъв феномен в България, и той е свързан с правото човек да се откаже от универсалния фонд, да отиде в сребърния фонд, наказанията, които получава, когато го пенсионират от държавното обществено осигуряване. Така, това е червената линия и останалите препоръки са свързани с въвеждане на такива фондове, обвързани с жизнения цикъл. Добре, сега към банките. Предвиждат ли банките промяна на таксите на физически лица с цел намаляване на тежестта за участие на капиталовите пазари? Аз цитирам въпроса дословно. Банките поне, за да инвестира физическо лице на капиталовите пазари, защото говорим за физически лица, то трябва да се открие една сметка. Тя е малко по-специфична и да заплати съответно такса, която тя не е. Тя е по-малко от процент. И е такса по тарифата и в общи линии много такъв въпрос. За първ път го чувам. Нямаме поне към момента никой не се оплаква от размера на тая такса за закупуване на финансови инструменти. Иначе може да си купи всеки един човек като физическо лице. Те не могат да твърдят за всички банки в България. Нашата банка е лицензиран посредник. Може да закупим финансови инструменти буквално в целия бял свят, и облигации, и акции и така нататък. Стига да има желание. Добре, въпрос, не знам, ще решите кой да отговори. Млад човек на 21 години без финансова грамотност има 5000 лева от родителите в банкова сметка. Иска ли след 4 години и половина да има сума увеличена поне с натрупаната инфлация, но желанието му да е по 10% на година? Какво да направи? Това е задача за 7-ми клас от матурата. В смисъл, така става просто добре, че не е с басейн, защото с басейните е забравя как си помни. Той е подразбираща се екстра и БМВ на старо. Значи аз бих могъл да дам един съвет: да не си харчи парите за глупости, да не си купи БМВ на старо, което ще му генерира допълнителни разходи. И ако може да се образова с тия 5000 лева, да инвестира в себе си, да си увеличи квалификацията и така нататък, ще е най-добре. Сега дали ще е 10% възвръщаемостта, един Господ знае, с 5000 лева това не е огромен капитал, че да има някакви претенции. Аз също искам да се включа в отговора, ако е възможно. Значи има много, много различни опции, които може да избере този млад човек. Ако примерно е по-консервативно настроен, ето, например, в момента може да инвестира съвсем спокойно, доходността дори по краткосрочните държавни ценни книжа наближава 4%. Така че това е един от най-ниско рисковите инструменти, защото те носят риска на държавата. Ако примерно инвестира в консервативни фондове,
Консервативните фондове правят една много добра диверсификация между държавни ценни книжа, облигации и други такива инструменти. И това, което мога да кажа, е, че има фондове, които изкарват и над 10% за година. Ето, например, Concord фонд 6 облигации. Миналата година беше обявен за най-добрия в България от моите пари. Има 11% доходност на годишна база за миналата година. Това е консервативен фонд с ниско ниво на риск. Ако погледнем за 10 години назад средната статистика на европейските фондове в акции, която ЕСМА, Европейския орган за ценни книжа и пазари, изкара наскоро, това са 9,17% средностатистически фонд, който изкарва на годишна база. Това не означава, че не може да загубите. Напротив, значи, финансовите пазари имат рискове и това е задължително да го знаете. Това е волатилността на финансовите пазари, т.е. колебанията в цените на финансовите инструменти. Ако вие влезете в момент тук и се покачи цената, е добре, но ако влезете в този момент горе, трябва да имате времето да изчакате, когато цената падне в пазарната корекция и да се покачи наобратно. Това означава, че вие трябва да имате дълъг период на държане, ако инвестирате в инструменти, които носят по-висок риск. Но иначе да, статистиката е такава и този млад човек може да изкара пари. В момента, макар и с голямо съжаление да сложим край на тази дискусия, поне за сега. Благодаря ви, дами и господа. И ние благодарим.